виждаш това клипче, значи живота ти е време за нещо ново. Защо? Защото сме под знака на Овена. Нали така? Точно така. Защото сме под знака на Овена, а той е силен, смел и... Овенът е инициативен и обича да опитва нови неща. Точно така. Време е за нещо ново. Нов проект, нова идея, нова работа, нови приятели, ново място за живеене. Защо не е нова любов? Камъкът, който помага най-много на енергията на Овена, това е цитрина. Какво знаем до този момент за цитрина? Всички знаем, че това е камъкът на търговците, който привлича благосъстояние, успех, просперитет и много финансово благополучие. Да, това е така. Освен това, цитрина е камъкът, който повишава самочувствието. Това е камъкът на новото начало. Когато човек усили енергията си с този камък, той се чувства по-уверен, по-смел, за да започне нещо ново в живота си. Това, за което мечта отдавна. Това, за което мечта.